Чакаме ли някого? Чакаме ли някого? Мисля, че не. Да припомним реда при потезина. Първо ключа. Ще стигнем и до ключа. Лоста искам да кажа. Това вече е друго. Лоста. Дай ми опорна точка. Кой го беше казал? Леонардо? Мисля, че да. Давай тогава. Ау, угасна. Защо? Да видим защо. Искам да го направя, другаро Йодонов, разберете ми, искам да взема книжка. Давай тогава. Съединител, контакт, мигач, първа, отпускай, бавно, бавно, бавно. Сега какво ме гледаш? Ау, ти знаеш ли, че имаш страшни очи? Да, мисля, че да. Васе, ери цигари сладко. Дона, защо не се обади? Спокойно, душа, спокойно. Докторката какво иска? Спипа му колата, спипа му вилата, а сега и тебе иска. Тя... че мой още един курс да изкара. Ще запалим ли? Ма що не каза, бе? Имам кутия. О, Димитрова, не ги обичам тия работи. Голямо чудо. Нали съм домакинка на стола? Все се намира за добри приятели. Виждаш ли, няма марка, няма цена. Специално снабдяване. Най-обичам първата глътка. Цялата ми изпълва. Димитрова, ти знаеш ли, че имаш страшни очи? Сериозно? Да. Хайде. Много секси го даваш, мила. Фризьор ли идваш? Не питай, де. Що да не питам? Къв си. Къв съм? Ще ме развалиш, де. Харесва ли ти? Подарък ми от една личност. Сювенир дю Пари. Пепи, стигни се, де. Няма да взема тази книжка, ще се откажа, Яким. Хайде, стига. Обърквам се, бе, разбери ме. 100 неща са ми на главата и все мене чакат. Да се разкъсам ли, кажи какво да правя. Просто ми иде да... няма на къде. Змии как се ловят? Така съм. Ни да се измъкна, ни да го ухапя. Спокойно. Не се притеснявай. Ето, и това не можах да го науча. Втора... Това е задна. Пълен идиот! Отпусни се. Не стягай крака. Гадуме. Така, съединител, контакт, Не дей, мигач, първа... Да? Пепи, ти знаеш ли, че имаш страшни очи? Аз ще се женя. Айде. Илинка, донесох поканите 600 бройки, половината са за твоята служба. Стига с тия простоти, бетате! Малко по-веселичко, бе, за сватбата си трябва и малко златничко. Малко да иска обичка. Значи така решихме. Ще ги подредим на масата. Роднина милиционер. За уважението на моите. И да им запушим устите. Стига с тия простоти, бе, мамо, тате! Пепи. Да, мил. Малко да ме размачкаш. Ти защо ни качваш, бе? Мислех, че... дара купа. Мислех, че... Мислиш, много мислиш. Тя е малко по-нагоре. Обаче пак го цакам. Стига, кажеш му. Tu ми дадеш картата. Кой ти гледа картата, бе? Аз ще кажа кой. Кой ти гледа. Още ми път само и кос. Пепи, я отива да вземеш, че ти че пак падна. Отивам. Какво ги правиш тия карти? Мешам ги ти, ако искаш. Добре, ай, давай. Цеп. Хайде, давай, не! Пепи!
Ето ела да ми намажеш гърба. Епи, чуеш ли? Къде майката ми? Нали изпрати за био? Да, верно. 6 бири замяна, ако обичате. Това, че е от хладилника, шефе. Студени, нали? Леца. Така. Най-после от Бургас не носиш. Да мръдни малко, да. Каква е тази бира? Не пия? Като чай? Казах му, ако не отидем да му ударим в главата. Кибиците! Ако обичате малко на страна, ай! На крива ракета, нали знаеш? Знам, ако обичаш на страна. Каква е тази бира? Не бира! Не, този път не ще отида да му е тресна. Стой тук, че ще ни вкарат. Не, защо ще му прави? Той не идиот мен, бе, Делко. Защо, бе? Каро. Карай, какво си иска? Защо ще му прави той мен на идиот? Ако мен някой... мен никой не ме е цакал така, той ще ме цака 100 пър. Както казваше моят приятел Франк Лойд Франк, такъв е живот. А знаеш ли дали е така, смееш ли да питаш? Не знам. Малко закъснях, може ли? Който закъснява, чака последен. Колко пъти съм ви казвал? Много се извинявам. И да се извиняваш душа, няма начин душа. Следващия път. Хайде. Значи така решихме. Ще ги подредим роднина полицаи. Да им вземем уважението на моите. И да им запушим ушите. Стига. Тя малко по-нагоре. Обаче пак го цакам. Стига, казах, ще ми гледат. Що ми гледаш карти? Кой ти гледа картите, бе? Пепи. Да, мило. Да. Лошо няма, бе. Така не мога да се държа грубо. Първо просто. Първо вече казвам. Дай ми опорна точка. Не сметнахме, че ще... Това вече е друго нещо. Не гледай в камерата. Мога да запомня тази фраза. Видял съм бе вече тази този мръшляк. Айде. Моля те, айде. Яни! Снимайте го, моля те. Чува ли? Виж. Ще се облечи. Отпусни се, не стягай крака. Отпусни се, не стягай крака. Не. Бе, направи нещо. Еми, какво да направя? Тя камерата така ли е, че не хваща какво те е гъдел? Гъдел ме. Цялата ме изпълва. Абе, Димитрова, ти знаеш ли, че имаш страшни очи? Ма наистина ли? Да.